съм сега с още от емблематичните лица на BTV. Тук при мен са Цвети Ризова, Петя Дикова и Вайло Везенков. Цвети, каква е личната ти мотивация да се включиш в почистването днес? Смятам, че околната среда, когато е чиста, отразява нас самите. Колкото по-чисто е навън, толкова по-чисто е и вътре. И трябва все пак да даваме и пример. Знам, че е високопарно, но хубаво е хората да видят, че всички, от всички нас зависи да ни е чисто. Така е. Петя, защо продължава да има хора, които смятат, че това е задължение, почистването е задължение все пак на държавата и след като си плащаме данъците, не е необходимо да се включваме в подобни инициативи? Това е тяхно право, но за нас е много по-ценно това, че сега деца виждат какво правим ние и може би някой ден няма да си изхвърлят боклуците или фасовете, защото фасовете са най-досадните боклуци от всички. Иначе, аз смятам, че докато мрънкаме и се оплакваме, няма как да постигнем резултатите, които всички искаме да видим, защото всички искаме да живеем на по-чисто и по-хубаво място, а пък аз вече като родител искам да давам и добър пример, цитирайки госпожа Ризова, която ми е и съсед по бюро, без да звучи високопарно. Ивайло, ти също си тук от сутринта. Попадна ли на интересни находки, докато чистеше? Интересни не бих казал, но по-скоро неща, които трябва да бъдат на друго място, а не около потоците, около тревата, като кенчето от бира, от безалкохолно, тъй като тук става дума за отпадък, който не е паднал от небето, той е дошъл от нечии ръце. Някой човек се изпил бирата и вместо да постави кенчето в кошчето за буклук, решава да я хвърля. Какво ще кажеш на един такъв, който си изхвърля кенчето от бира, ето тук в Южния парк, където му падна? Че не е хубаво това да се прави. И е хубаво, всъщност, както казаха и моите колеги, да даваме пример. И това е още един пример. Освен, че можем да поддържаме природата чиста, можем да дадем пример за това, че има каузи, около които е добре да се обединяваме, тъй като напоследък, и не само напоследък, има много поводи да се разделяме, но ето това е нещо, което може да ни обединява. Ние няма как да изчистим наистина България за един ден, дори за една седмица, но ако просто направим едно елементарно действие, като това да си изхвърлим фаса или бутилката на правилното място, всичко ще бъде наред. Много ви благодаря, че отделихте време да се включите на живо в предаването. Пожелавам приятно чистене, много хубав ден. Благодаря.